Ако страдате от чести болки в стомаха, киселини, язва или гастрит, домашните рецепти в това видео ще бъдат много подходящи за вас. Ако мислите, че информацията, която представяме, е полезна за вас, можете да подкрепите развитието на канала Моето здраве, като се абонирате и оставите коментар под видеото. Билките са популярно средство за домашно лечение на редица състояния и заболявания, включително и на язва или гастрит. Освен че притежават редица полезни действия, те са сравнително евтини, достъпни и лесни за употреба. 1. Редовната консумация на сок от алоe вера може да намали възпалението на стомаха, проистичащо от езвената болест, като допълнително спомага за ускоряване на възстановителните и оздравителни процеси в засегнатите зони от лигавицата и може да защитава срещу агресивното действие на стомашните сокове. За приготвянето на тази домашна рецепта са ви нужни листа от минимум 3 годишно алоe, които почистваме и смиламе. Смесваме 300 грама каша от алоe с 500 грама мед и 300 мл домашно червено вино. Разбърква се добре и се съхранява в затворен буркан в хладилника. Приема се по една чайна лъжичка 3 пъти на ден 1 час преди хранене за 5 дни. Прави се почивка за 5 дни и се повтаря лечението. Така продължава от 3 до 5 месеца, докато се излекува язвата напълно. 2. Пресните картофи също са добре познат народен лек при язва и гастрит. Приема се по половин чаша прясно приготвен сок, 3 пъти на ден, сутрин на гладно, преди обяд и вечер преди лягане. Курсът на лечение е 10 дни, прави се 5 дни почивка и се повтаря, като вторият път се приема по четвърт чаша сок. Това е подходящо природно средство при гастрит с висока киселинност, язва на стомаха и 12 опръсника, стомашен рефлукс и киселини. 3. За тази домашна рецепта са ви необходими по една чаша натурален пчелен мед, студено пресован зехтин и мастика. Смесвате добре трите съставки в подходящ стъклен буркан. Приема се 3 пъти на ден по една супена лъжица половин час преди хранене. Това е много популярна рецепта при язва на стомаха. 4. Зелето се счита за едно от най-ефективните домашни средства за лечение на язва, тъй като съдържащите се в него вещества стимулират притока на кръв към лигавицата на стомаха. Това от своя страна допринася за възстановяване на лигавицата на стомаха и спомага за лечението на болестта. Зелето съдържа високи количества витамин С и метилметионин, стимулиращи възстановителните и оздравителни процеси, нормализиращи киселинността на стомаха и повишаващи устойчивостта към агресивните фактори. От една прясна зелка изтисквате към 2 чаши сок с помощта на селкоизтисквачка. В случай на язва се приема по една чаша сок от зеле вечер, минимум час преди хранене. Курсът на лечение на язвата с този сок продължава около месец. 5. Избирате 10 изсушени смокини и ги слагате в подходящ стъклен буркан, след което ги покривате с натурален зехтин. Киснат се 4 денонощия с затворен капак. Изяжда се по една смокиня преди всяко хранене. При необходимост рецептата се повтаря до пълно излекуване. 6. Лайката е една от най-препоръчваните билки при алтернативно лечение на възпаление на стомаха и язвена болест. Чаят от лайка е богат на лечебни етерични масла, които са от голяма полза за храносмилателната система. Лайката притежава противовъзпалително, антибактериално и болкоуспокояващо действие, подобрява храносмилането, като намалява чувството за тежест след хранене. Тя е добре известна и с газогонния си ефект, намалява и подуването на стомаха. Освен това, може да намали възпалението на стомаха и по този начин да понижи риска от развитие на язва. Добавете 1 или 2 супени лъжици цвят от лайка към една чаша гореща вода. Покривате и оставяте да изстине за 10 минути. Прецедете и добавете малко пчелен мед. От този чай пиете няколко пъти дневно в продължение на една седмица. 7. Благодарение на техните спазмолитични,
Противовъзпалителни и антибактериални свойства, семената от копър са полезни за облегчаване на симптомите като лошо храносмилане, подуване на корема, метеоризъм, киселини в стомаха и повръщане. Добавете една чайна лъжичка семена от копър в чаша гореща вода. Покривате и оставяте да се накиснат за 10 минути. Прецеждате и добавяте малко пчелен мед. От този лечебен чай пиете 3 пъти дневно в продължение на една седмица. 8. Джинджифилът намира приложение в лечението на възпаление на стомаха поради неговите противовъзпалителни и антибактериални свойства. Той може да намали възпалението и да се бори с инфекцията, както и да облегчи симптомите като болки в стомаха, газове, лошо храносмилане, гадене и подуване на корема. Добавете една чайна лъжичка прясно нарязан корен на джинджифил към чаша вряла вода. Покривате и оставяте да се накисне за 10 минути. Прецедете и добавете пчелен мед. Приема се 2 или 3 пъти на ден в продължение на седмица. 9. Медът притежава мощни лечебни свойства, които помагат ефективно при лечение на язвена болест. Открит е специален ензим в меда, наречен глюкозооксидаза, който от своя страна убива вредните бактерии, които често причиняват язва. Освен това успокоява и намалява възпалението на стомашната лигавица. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.